ми парадират с това каква кола карат или какво правят. И аз карам бял Опел, Астра, ама какво от това? Опеле, копеле. Опеле, копеле. Искаш да обсъждаме на това меме? Ето, коментираш го в момента. Аз просто ти не искам да обсъждам. Добре. Ти ли си автор на тази простоти и глупост, която се показва в този заден лист? Да. Айде да коментираме меметата в Legit подкаст. Добре, какво смеете сега? Коментирайте! Синко, някой ден ще станеш и ти мъж. Тате, аз съм на 32. Да, но... Да, но това го почти. Чакай, какво беше на там? Да, но още не си се абонирал за Legit. Legit подкаст! Трябва да се абонираш. На мен още ми е интересно да дадете пример Да. за нещо, което ви отблъсква с някаква ситуация. Защото те не са научили да са истински мъже, те са момченца, защото ходят на дискотеки и си губят времето в глупости. Не се фокусират върху най-важните неща, които са според мен всички тия, които изброяхме и в предния подкаст, които изброихме. Съответно, те са момченца. Дискотечки, женички и такова, окей, това са важни неща, но трябва да ги съчетаваш с всички други. Да. Съответно, аз много не разграничавах нещата и критикувах момичетата за това, че те искат да ходят на дискотеки или да искат да правят някакви други неща, въпреки че аз ги третирах като момичета, с които просто са Legit. Разбираш, което съответно го читам като моя грешка. Legit, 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 legit.